Значи всички да станат на крака. И така ще се моли сега да хвалим Господа. Амин. Алелуя, амин. Моля. И така, специално да продължа. Така, извинявам се на всички гости. Братя и сестри, ще се моли сега за Господа. И пише за молитва ми тук, за вашето брат. Идете ли как с Господа? Алелуя. Тя ще го похваля ми. Алелуя, амин. О, Исус. Не, Исус, колко всегда. Чакай да го стирим, брат. Ники и лас. Скандал, ай, бана, ти дай на.